Хората са два вида. Едните имат бибоп, другите не. Здравейте! О, съжалявам, в кадър съм. Мило, ще сложа филтър. Сериозно ли е нужен бибоп, за да имаш социален живот? Да, тате, факт е. Не, не искам да се пристрастяваш към устройства. Ами да. О, тате! Ти си ми купил бот! Той трябваше да свързва хората. Здравей, Барни! Аз съм твоят приятел от кашона. Но нещо... Какво правиш? Бъгна! Барни, твоят бибот май е супер странен. Аз съм биботът на Барни. Ще дойдеш ли в бараката ми да го харесаш? Не. Така, Рон, част от кода ти липсва. Идиот! Трябва да знаеш всичко за мен. Коса, изтънява, ръст, 1,50 м. 1,80 м е по-добре. Ще стигаш на високо. Ей! Неговата функция е да търси приятели. Покана за теб, покана за теб. Ако не прави това, той буквално е безполезен. Ще ми изтръгне главата. Не изтръгне главата му. Ще загазим. Добре, няма да изтръгна главата. Аз нямам мега настройки за сигурност. Копирай го, намери кода. Отключен. Да! Най-добре да проверя. Давайте. Няма да те изоставя. Те ще те смачкат пресата. Отиваме вътре заедно. Не, пресата не е забавна. Не е забавна. Този октомври. Къде са те? Намерете този бот. Не се нуждаем от другите. Вече си имам теб, Рон. Това е тъжно, дори трагично. Какво? Открийте приятелство. Трябва да ускорим. Няма проблем. Като никое друго. Забавляваш ли се с мен? Ей, Барни, как е бибота? Горе ръцете, искам да ги виждам. Въгнатият Рон. Може да го изключиш и включиш. 22 октомври, само в кината.